fear. I've been looking for you. Give me your soul, your innocence. You are the one I've been waiting for. Love.
заредим и после ще продължаваме. Е, продължаваме до тракстопа. Имаме един час до него. И ще ни остане за до вечера още час и нещо до разтоварящето, ама вече вечерта или сутринта по-скоро към един към 4, може би 5 часа. Ще отидем и ще тръгнем от този тракстоп и ще отидем да разтоварим. Бавно не можа ли, бе? Аре, стига, амана, и тук дърнеци и поплювковци.